Здрасти, аз съм Golden Creeper. Както видите, аз игра с Олаф, Пентакил Олаф. И започвам... Не, няма да започна така. Ще започна колко ми иска, колко мана. 60, с това ще започна. Имаме джунглър. Не. Гнар? Яко! Това е много як чимп. Може би най-якия създаван до сега. О, страхотно. Гнар. Това е лудо, штуро, яко. Ах, якото. О, бъг. Къде отивам, бе? Аз мога ли да убия някой? Не. Спърва. Добре, браво, мастър. Айде, стой си там. Назад. О, бе, защо не мога да оцеля никой? Ах! Кой пусна смайт? Мастър? Я мастър ли е смайт? Да, мастър. Те са имали джунглър. Не знаех, че Гнар не е на мана. Яко. Значи сега ще събирам, може би, за Гнар. Дрейвън. От кога пък има Дрейвън? Или е била фака? Колко ме фарма? Едно, колкото и моя. Кой има най-много фарм? Гнар. Не, Вейгър. Не. Хеймито има най-много фарм в играта. А къде е Хеймито? Добре. Двама с един удар. Сега да си локнали камерата, защото ако играя на цял екран, няма да мога да снимам на лол. А сега мога, защото е на малък. И се чуя да си локнали камерата, защото постоянно се губя. Взимаме мастъри май. Не. Я да се махам от тук. Защо му дадохте First Blood? Той може и да е загуба. Defeat. О, да. Добре. Не, няма да го спася. И чогат там всичките. Браво, бе. Колко време ги задържа. С Вейгър на топ. Сериозно? Warwick, ти трябва да си на топ. Вейгър мид. Ако някой ще идва при мен на топ, това трябва да е Warwick.
Значи са нахалните с двамата. Ще се локна. Няма смисъл да си пускам полшънката. Трябва скоро да си взема такава за мана. На колко къв си? Ах, нахалник. Имаш много добър съотборник. Аз мисля да си вървя. Ще се анлокна. Ще го видя това какво прави. Нищо специално. Много яка картинка има е тук. И на мапа. Пак ли стана гнар? Малкия гнар. Или големия гнар. Явно това видео ще бъде в 3 или 2 части. Ще кача и 3-те или и 2-те. Надявам се да се е в 3 или по-добре в 2. Съотборника му пак се чупи. Си бишота. Съотборника му. Чогат. Не знам дали аз съм единствения, който снима на LOL и BG. Мисля, че не съм единствения. И да се надявам че не съм единствения. Аз така мога цял ден да го праскам с първа. Ах! Не. Трябва да му избягам. Не бе, носи нахална. Идваш тук и ми взимаш кила. Нахалница мазна. Лове, остай ми фарма. Крадва на всичко. Слабак. Кой беше той, бе? Ще направя бутушките и сега почвам... Какво? Item... Shell... Това почвам да правя. Оба! Аз чем на мит искам да се бия с гнар. Какво беше това? Видеото. Трябва да го спирам. Добре, чао, почвам от начало сега и... Бъла!